Мангаров. Около 10% от възрастното население не са карали горица. Добре, чуваме се нещо. Когато се кара на стари години, се кара тежко и човек може да загине. Добре. Шансът за осложнение е много по-голям, обясни лекарят. Очаква се 30 000 души да се заразят за варицела тази година. Когато кажеш да му звъннем на... Направо аз му звъна на Сашо, аз му взимам телефона на този фонд. Звъна му и се разбираме за някакъв час и така. Абе, Андрей трябваше в петък да се обади да му вземе вранглера. Ма не се обади. Ами ще му звънна и сега да стане поне 10 и нещо. И да я вземе, че и там има... Частите са дошли, трябва да ходят да платят. Добре. Айде, мерси. Лека на теб. Превъзходството на любимата си писта, където никой друг, освен него, не е печен. Испанец, за да взе първа победа за сезона, след като обечено беше втори, а в ръжението на 18. Още не мисля в час. Времето се излъчва със съдействието на... Кредисимо, пари на време. Възползвай се от промоцията ни сега. Вземи заем до 2500 лева и утре той може да стане без лихвен. Предимно слъшаваща е след за облачаване и краткотрайни преваявания си отдавания по часове над североизточните и планинските райони в югозападна България. Атмосферното наледене ще се задържи по-високо от средното за април, а температурите днес ще са между 25 и 30 градуса. Предимно сухи са пътните настилки сега. Повишена опасността от падащи камъни в района на Кресенското дефиле и по второкласния път Симитли Гоце Делчев. Това е трайка на Сънгоне. Обратно към музиката. Не, може някой...